Скъпи роднини и приятели, наши и на майка ми Кети, благодаря ви от сърце, че сте днес тук, за да изпратим душата й към едно по-красиво и цветно място. Колкото и тъжен да е поводът, за мен датата 21 август 2025 година е новото прераждане на Кети Пеева. Представям си я как танцува, рисува и обикаля на обятната вселена, откривайки нови и неповторими места. Мамо, ще ми липсват нашите нощи на споделяне, лудите моменти въпреки болките и незгодите, когато пеехме и се смеехме през сълзи. Обичам те, мамо. Обичам душата ти, неизтощеното ти тяло. Обичам силата ти, която нося и аз. Вярвам, че сега летиш високо, танцуваш безспирно, рееш се в дъгата, ставаш част от слънцето и от новото начало. Ти беше човек на изкуството, но и на знанието. Обичаше да четеш, беше любознателна и открита към всякакви теми. Знаеш изключително много и винаги умееше да изненадаш смисъл, история или идея. Именно тази жажда за знание и живот правеше светът ти толкова богат и шарен. Днес ми се иска да си спомним всичките прекрасни мигове с Кети, хубавите, смешните, странните и незабравимите случки. Ако някой иска да сподели, ще се радвам да го направи. След това ще ви покажа нейната последна изложба с разказа й и интервюто за полета. От цялото си сърце благодаря на братовчедите ми, тримата братя Брайкови – Ести, Дими и Фори, които бяха до мен и до нея до последния й дъх. Имам огромен респект към вас и не знам дали някога ще мога да ви се отблагодаря за подкрепата. Благодаря и на всички останали, които бяхте с нас през последните нелеки години. Моля ви, вдигнете по едно питие в нейна чест и по още едно за купон, защото тя обичаше живота и празника. Мамо, благодаря ти за смеха, за знанието и за светлината, която остави след себе си. Благодаря ви, мили гости, обичам ви и съм щастлива, че сте тук. А сега, ако някой иска да разкаже нещо за нея, заповядайте и нека да вдигнем по една чаша за нейното светло ново бъдеще. Благодаря ви.